Здравейте, приятели! Днес ще ви представя моят първи подкаст или поне моят опит да направя подкаст. Та първо има няколко неща. Първо, ако има каквито и да е проблеми по техническата част, може да ми извините, но ми е за първи път. И добре, имам договор написан, даже е скрипт, който трябва да снимам, въпреки че пише адски грозно. Да продължим нататък. Да първо да поясня. Това е един от проектите, които започнах наскоро. Също така мисля да имам и лайф изяви, но толкова за сега. Че по принцип трябва да се вместя в 10 минути. 10 минути, 10 минути. Трябва да направя някакъв брой клипчета в YouTube, за да мога повече. В момента мисля, че лимита ми е или 10 или 15, но 15 минути ще е много, много, много скучно ще стане. То затова мисля се вместя в 10 минути. Да, първо, най-важното нещо. Днес този мой първи епизод ще ви представя няколко неща. Случай с песенцата или като цяло. Първо, за 3 март. Че си 3 март на всички. Това... Аз лично съм патриот. И този ден е много важен за мен. Именно затова 1 март... Затова на 1 март ми е първото и видео. Т.е. за 1 март прочете повече смисъл. 3 март, т.е. сега ако съм говорил 1 март, в пълна глупост. Ще ме извинявайте. Да, 3 март, говоря за 3 март, не за 1 март. Мисля, че това казах, да ме извините. Да. 3 март 1878 година е освобождаването на България от турско робство. Това е повече информация. Може да потърсите. В момента дори самия Google е така направен, че когато отидете в началото, цъкате тук, че ти 3 март даже пише, цъкате повече информация за 3 март, видео и така нататък, и така нататък, и така нататък, и така нататък. Ето освобождаването на България. Тоест, както казах в началото, че си 3 март, това е един много, много важен български празник, който за съжаление се пада в събота. За съжаление на всички догоре. Обаче, въпреки това, самия празник е голям повод за тържество. Догоре. Също така, в момента се опитвам да импровизирам, въпреки че имам някакъв скрипт, той е до някъде. В момента продължавам да импровизирам и да импровизирам и да импровизирам. Накрая ще се окаже, че ще трябва да правя едно нещо на 20 000 части. Да. Нека продължим нататък. После... Второ... iPad 3 Rumors. Това е нещо от едно от най-коментираните неща. Ето. Остават 4 дена, 17 часа и 39 минути от момента до Apple's iPad Media Event. Един от важните евенти тази година. Мисля, че CEO-то на Apple, което е в момента Тим Кук, ще говори. Ето. Също така, значи, ето. Първите неща, които има. Според... Ще се опитам лайв превод да направя. Не съм чак толкова перфектен в английския, но ще се опитам все пак. 9 до 5 Mac Reports, че надежден източник, мистер Хикс, е разкрил малко повече информация. Part numbers, т.е. мисля, че това са кодовете за моделите на iPad и за updated Apple TV Set-top Box, т.е. това древното нещо.
Според новината, Apple е почти има три нови варианта от iPad с кодовете, кодовете им е J1, J2 and J2A. Тоест J2, J1 е Wi-Fi only модел, and while J2 variant, тоест with 3G, the part number also includes a reference to J3033 product that had previously been identified as a new Apple TV. Това е Mac. Да, надявам се да разберат. Имам... Акцентът ми е много смешен на английски. Преводът ми е ужасен. Но все пак надявам се да разбрахте какво точно имам да кажа. В момента не знам от колко минути. От 6 минути вече записвам. Силно ви е писнало. Въобще, даже не знам как се чува. За първи път правя запис. Надявам се да не правя през запис. Да продължим със следващата тема, която е Nokia 801 PureView. Нека направо да пуснем клипчето. Малко рекам да тук. Представят най-новията Nokia, която е един от чудесата на новото WayDC, мисля, че беше 2012-та, което е с 41 пиксела, но реално прави 8 мегапиксела, 8 или 5 мегапикселови снимки, които като 8 подпиксела се обединяват в един, такава, мисля, че беше технологията, един в Android BG, ако отчаяно сте влизали там, Android обясняваше в общи приказки. Малко реклама. Да, нека продължим нататък. Да, добре, човек си обясни какво имаше да каже. Обяснай точно за това, което казах аз. Снимките реално са 5 мегапиксела, като той не спомена за 8 мегапикселата вариация, която мисля, че беше другия вариант. Да, каза, че точно 41 мегапиксела ще спомогнат да има зум, както във видеото, така и нормален, без загуба на качество. Също така спомена за липсата на всякакъв вид шум при нощни снимки. Едно много важните неща. Нека продължим нататък. Да, точно това си каза човека. Вообще, по принцип, снимката е точно кроп, т.е. кроп от 5 мегапиксел от цялата 41 мегапикселва имидж, в смисъл снимка. Т.е. може да зумвате 3 пъти, според него. И пак ще имате абсолютно същото качество, каквото е оригиналното. Нещо, което според снимките, които аз видях, лично не ми хареса чак толкова, но той продължа да си такова, но моето време свърше. Да, оставям ви с това и чао!